Никога преди не ми се беше случило да получа подарък от клиентка, но и това се случи миналия петък. Момичето се казва Вики, една голяма сладурка, и ми се обажда и ми казва: Руми, сега ще ти кажа нещо, но просто не приемам отказ. И аз сега просто се почудих какво толкова може да иска момичето, в което аз да не мога да я откажа. Това, което искаше момичето, беше да изработя първо една гривничка за нея по мое усмотрение с камъчета, които вече няма по нейните гривнички, и второто нещо беше да ми подари гривна от моите на мен за спомен от нея, тъй като смята, че добрината, която аз съм направила към нея, трябва да се върне и по този начин тя ми връща доброто. Аз просто нямаше как да я откажа, защото на мен ми стана страшно неудобно, но просто момичето с такова огромно желание, и сега изработвам тези гривнички. Реших, че ще бъдат абсолютно две еднакви, за да ми напомнят за нейната добрина към мен, и сега след малко ще ги изработя и ще ви ги покажа. Изработката на нов индивидуален модел не е никак лесна, затова и обикновено в моите поръчки те се таксуват доста по-скъпо от вече готовите модели. Това е едно доста голямо местене на камъчета, слагане, махане, добавяне на други. В този случай това беше малко по-лесно, тъй като на едно личе си бях извадила камъчетата, които момичето няма на гривничките си, и добавих просто различни. И ето какъв е крайният вариант. Две прекрасни гривни, които са от малахит, тигрово око, хематит, оникс, малко кристалчета Сваровски, златни и сребърни маниста, като златото е на нейната гривничка, а сребърното е на моето, както и мисля, че сложих и черен турмалин. Вики, сега се обръщам специално към теб. Знам, че гледаш клипчетата ми. Искам да ти благодаря от цялото си сърце за милия жест, който направи към мен. Аз искам да направя пък жест към теб, затова ще ти подаря моята нова книга, която се нарича Наръчник на изкусителката. Надявам се, докато четеш книгата, да се почувстваш много специална, защото за мен ти си точно такава. И тъй като знам, че твоята добрина и човечност никога няма да изчезнат, съм сигурна, че Вселената ще ти върне всичко в двоен и троен размер. Изпращам ти цялата си любов, положителна енергия и много целувки.